Хотспот. Ние питаме, вие отговаряте. Ще затрудни ли Яворов абитуриентите на тази годишните матури? Ами, не знам. Може би. Не съм запозната много с темата. Предполагам, че да. Отдавна съм се откъснал от това нещо. Предполагам, не. Който е учил, няма да бъде затруднен. Мисля, че да. Защото се е труден писател и затова така мисля. Според мен е по-трудно, отколкото примерно на Вазов и на другите. Търсенето на учениците в днешно време е малко по-различно с това, което е било преди, когато са създавани подобни творби. Не смятам, че абитуриентите са чели достатъчно тази година, както и предните. Аз бях абитуриент, може би, преди две години. Бях прочел всички книги. Може би, защото са свикнали само с компютри да работят. Който е учил, няма да се трудни, но който не е чел и учил, сигурно. Той е доста сложен български автор и аз мисля, че определено да. Защото грамотността доста пада на това поколение, което е в момента. Хотспот. Ние питаме, вие отговаряте.